Потребители на YouTube, ние сме Jojo Play TV и снимаме клип на League of Legends. Да. Ние сме заедно на бота с Челко, той е саппорт Рамос. С скин при това. Да му помогне. Stay alert. Тимо, чекай как. Виж атак спида на Тимото. Garen who? Yeah, I guess he does say that. Едно цяло атак спид от първи левел. Who's there? Тимото! Garen who? Yeah, I Виж guess го. he does say Той that a има lot. руни. Бах ти. Да, я да се взима, бе. Ако си купувам Тимо, трябва ми. Hide enemy lines. Ама аз нямам обидетка. Айде. Аз ще го кисна. Щеш ли да те скефа, ако му го бях киснал? Bird's eye view is the best advantage. Хора, и Внимай. от другата, ако победим, много ще се изкефя, защото от другата има къстъм скин на Блицкранка. Голкипър Блицкранк. Помагай. Про. Доста ще е трудно на бота. The plan Това Val. Блицкранк не е нуб. За сега. First blood. Мога. Right from the sky. Искаш на коня. И аз тъй. Само фърля, аз викам, аз сега на помпания. О, Тимото пък сега има 0,74. Ти нали знаеш, че когато е невидим има повече атак спид. We've got this covered. Леко внимай само този да не те дърпа. Който той да ме дръпне, аз пусна кют. Ого, ни усрахме. Бяга. Ни усрахме къстъм скин. Стеко то скина ни играе, бе. Just like Да, ама все пак си як. Имам 5 колби. О. Бяга. Ой! Трябва да рекава. Не, няма рекава, имам колби, бе. Не говоря. Имам 5 колби. Стеко е да ми помогне. sometimes I swear that bird is showing За up. кое? Пускай едно Q и се флашай към нея. Нямам флаш. Добре, пускай Q и я настигай бой. Ще й правим мафа. Ай, че мене тук ма бият само. Ай, Ой! An enemy has been slain. Сори. Аз да ръкавам. Ние ги усрахме на бота. Майче няма да е трудно. Чакай, тя Ирелията далечна ли или близка? близко. I live behind enemy lines. Ето Ще що е. трябва да седи на терен. Нали? Да се нафарме на хубаво и тогава да му скочи. Ама като се да стои малко. Find me a path. Добре, благодаря, но аз ние ги водим с един кил. Demacian needs heroes. Остатък. Знаеш ли, че играя тая за втората? Still hope, steady aim. Това е Рамос. И Боби, ето качваме клип. Вечер и Нур не е под заплаха.
Много. Е, на тъс. Опа! Need eyes on him. Ела пак ако искаш. Ние на... Тя малко по-сериозно. Ние твърдихме, че тя пак да идва. Ма ние ще ме изкефи да дойде. Той не е добре убил. Val's stealing all the glory again. Тимото ми не е слабо, е, силно е. Аз стига якия скин. Супер тим. Ако имаш кюбой. О, чакай. Дай, скача. О, Правим. дама стрелка. I'll follow you. Бягай. Толкова. Аз съм бучо. Хайде, верно бе. Това сега стига. Да, това се сега ще измислим бе. Как ми умиране. Лепнах ли? Не. Само да дойде тук. Теко сега ще жертва, нали? Не, бягай. Няма така. Сори, човек. Та ще ме уби. Окей, бягайте. Аз тук ще се измъкна все някак. Аз се измъкна. И аз, майче. Чуваш, бягай. Не оттам. Откъчи бягай. Откъчи. Рекал е. Тимото е тук, той ще ми помогне. Demacia is counting on us. Тимото ни има странни айтеми, ама пак е добър. Това е странно. Странни са. Втория ми айтем е Ранди Сумен, нали? На тебе ли? Да. Добре, той Тимо много гадно ги наказва. Stay alert. Това е Тим мадафака. Виж го как. Че действия сте че си по-напред от мене. Вече колко спитвам. Имаш повече ад да отмениш. Мога. Няма майта ми за ада. Бучи. Buy me some time. Аз когато растя. Бягай. You get the next one, Val. Аз съм мятам за отбора. И съм Тук ти ето. имаш утка вече. Demacians only looking to pray. Май толкова по-секунди. Need eyes on him. О, като си натиснеш W-то и аз виждам. Да, много ясно. Целият тим вижда. Има мушка. Аре. Так! Бой! Бой на това! Айде! An enemy has been slain. Нещо то за убо. Какво значи тъха са? Тинг. Сега чакам за пари. Иди чакаме тъхве, бе. Sometimes I swear that bird is just shy. То стъпи, що първо кюто се огрежа. Аз пак имам повече ада от тебе. Ами имаш ли... Не, ти имаш 70 ада. Val's stealing Ти all имаш the glory 70 again. ада. Не, имам 102, 109. Абе, верно ли? Да, Значи на мен ме е бъгнал. 109 ада имам. На мен ми показва, че имат само 70. Бучи. You get the next one, Val. Ние ги усрахме на бота, бе. Ти острахте поради. Ама ни повече ги усрахме. Тут Мога, човек.
Какво? Бе, иска да си пусна лодката ли, бе? Ага. Майчето и Блицкранк, ако те дръпне много. Аз си пусна кюто. Bird's eye view is the best advantage. Си му кътър, майче. Да. Look, Val. Май фокус е ния. Малкият мъртовчет може да си купи това, може да си купи Блицкранк. Go for the eyes. Ако иска, може да си го купи. Find me a path. Да си има крафт си малко. Завиждам. An enemy has been slain. Готов си на бот. Има трънкет. Бягай, бягай, бягай. Мазак мамулка. Постъпя казик, какво прави? Зеро го само да изпълни варди сега тук ти. Да скочи върху тебе. Нали, много странно. Ям някой далаверни мъки. Стига нуба казикс. Колко това? Колко армор имаш? 50. 161. Demacians are no easy prey. Snoop Dogg, Snoop Dogg. Demacia is counting on us. Те почнаха да наводят на... Да, с един кил. То айде, иди. Верно ли? Ей, да, е. Stay alert. Много ма дразнят тия реклами на Intel. На кой? На Intel. Аргументират след няколко години въобще няма да има такива телевизия. Не, че няма да има, просто ще е в 3D-то. Виждаш ли всичко се случва. Много ма дразнят тия си реклами. Хепи. О! Каква е тази гъбка, бе? Гъбка. Тимо. Кой би си купил от скиновете му това на Тимото? Супер Тимо или заешкия скин? Аз и двата. Добре, защо глупо я търят ми не би? Защото е глупо. Виждаш как се рекалва. Find me some time. Супер. Не, честно, аз съм сам. Да, и аз така. I live. Аз идвам спокойно. Stick to the plan, Val. Дявка е само в тереда. Аз идвам. Да се видим как дода. Абе, чук, тята с моята утка за 60 секунди се зарежда. Една минута и е заредена. Буква е тая обаче. Дай това направо сега да път. Що е тук на по-близко? Да му се иде. Браво, е! Аз имам повече ада от тебе. Винаги да си Имам 121. Но итем. Итем йок. Demacia needs you. А пък имам само 2 урони. Да, виж музик. Сложени са ми само 2. да почвам да Добре. Да ме би. Да ме би мис. Да, защото това ще да удари. Killing spree. Бяга. Зачи, Вито!
Тури! Махай са! Чакай, стига вика. Верно бил повече. О, Така, бягай. Добре. Рекава. Остайте намира вече, айде. Съжалявам, така е с жените по мен. Сега каква лъжа казах? Патя, ако трябва да стегнем вече. Тъй. Аре вече да не е такова много, да не се бъдете много, да почнем да играем. Ма ние никакво да се стягаме, тия половината килови са дошли само от нас. То също сте с неви. Ако не сме били ни, щяхме да имаме 3 кила. Да, ако не бяхме направили тези кило, щяхме да имаме 3 кила на тима. Да, минаха на пътя. Абе да, минаха. Да. Имаш повече ада от мен. Завиждам. Аз съм 128. Хора, ако искате да чуете тази песен, която си пея, ще сложим това, ще сложим линка на песента в описание. Това е Snoop Dogg Nasus. Днеска с Рейнур направихме професионален Snoop на Nasus. Аз намерих някаква поръчка от улицата. Не мога. То пак да го аз не губя 5, 4, 3, 2, 1. Това се нарича да си птица. Да летиш като птичка. Ще убиш мене, бе? Аз имам 202 армия. Пак те били. Той почти нищо не ми би. Бягай! И брат. Бягай, бягай! Ви. Сега ти ви. Баба ви се съживи. На. Ей, сайдва! Your turret has been Даже destroyed. газит не стена. Stay alert. Ало, Sometimes I swear that bird is just showing off. само не ми кажа, че ти му при АФК. Demacia is counting on us. Кога го взиха, бе? Кой бе? Драпна. Добре, защо? Когато не е АФК, защо спи само Plan там? Val. Като насран ми сирок. Бързо идвай! Бягай, що? Ally has been slain. Как скочи до мен? You have been slain. Ето. Ето. И до мен ли трябва да скача точно? Да. Това е това. Не се връща отвънка от стената, ами скача при тебе. И вчера се опитах да го направя да мога да мина при другите, но само минах при моите. Един път към не да. В Легена. Имаха печен рамо. И аз печен рамо. Печена Куин. Your team has Да. destroyed a turret. There's always И аз мисля те. Добре. Не. Чакай се, едва ми би демейджа, е. Да взема ли само Торс Мил?
Не, че Your turret has been destroyed. имаш към 6 няколко армия. Ти имаше 500 и колко, нали? Да. Един път с баба ви се съживи. И да, това го измисля тогава. Баба ви се съживи. Ой! Бягай. Тази е много Сега филма. пускат петима да ни скочат. Your turret has been destroyed. Оле. Ще нас мачкат. Да. Та Сиреля за полиса мисля. Един кил. Танк ли са ти? Танк ли са ти, бе? Дера. По-добре да се дига... Какво се дигаш тя? А, дали? Чакай, тя е АП. Как ще апове? А, да е. Айде да се пробава ви да доби тук. Както има армор... Както няма армор айтема. Let's see that. Always by my side. Eyes in the sky. Stick to the plan, Val. О, ела. За да не беги. Не знам. Я питай. Мен ма гонят на мен. You get the next one, Val. Не, бъга. Look, Val. Бори. Не го знам какво значи. Бори. Чакай бе, изчакай ма малко, виж колко съм бага нас. Russian method. Да, да се взема статик шип. Ай, че замърсай този битва. Останал е пис. Езика ли се готна? Ау. Чай сега. Да, още аз. О! You have been slain. Там да учта с ви. Вито колко е, бе? 4-1. Мале. Да взема ли он и мок Айтсборн? Не. Не, съм Fire Cape. Да, вземай се за Фаркейп. Да, и Реля, докато се сети да доди. Чакай бе, то тимото с дабълото ни летеше ли? Да, лети. То ни лети в момента. С дабъл, като си изпусна. И то го е пуснало. Не. Demacians are no easy trick. Ела на топа да убием един път, казах съм. Ще можеш ли сам? Май, не. 54 сяда. Demacian monsters. Аз съм 152. Но айтъм. Чакай, то с хидра ли има, бе? Valor to me. Чакай, бе. Убий, бе, брат. Много е фигнат, нали? Много. Не! Бягай. Да. Защо винаги се бъркам? Шибаните копчета. Там натискам Р. Защото нали като играят ЦИС, Р'то е за релот. За да си смениш пълнители на патроните. Я само там съм. Buy me some time. Пак ги убиха. Някак. И релята като са фини е силна. Много е силна. Обаче като искат да фидни, не може да бъде A свален. summoner has disconnected. Репорт Казикс. Винаги така става. Stay alert. Ма не е ли така? Винаги е така. Винаги като има Казикс от нашата, той лепва. Винаги е така. Затова да знаете. Ако някой играе с нас,
Има къде още люди. Да видим дракона набързо при... Знаеш какво гледах, Рейно, не виж? Нали само това, тая, жената на Лераза, само звъни по телефона и не само казва ало! Не само това, тая, Самара само вика на тая, Как го ви? само вика по телефона, ще умреш след 7 дни, измина само тая, жената на Лераза вика, Лераза, тебе търсят! Схвана ли го? Find me a path. Кога ще има дракон? О, аз съм и хънтър на тая! An enemy has been slain. Отсрафи ги. Ти биш много троващо. Ома гъл, мидъла ни е по-малък левел от тоя, от топа им. Това съм по-голям лева от Мидълани. Обаче Мидълани виж какво прави казикса. Мидъла ни може да е малък левел, ама аз стига мощно Какво да с... говорим просто Тимо. Demacia is counting on us. Бути. Съдок. О, нашия търет е единствен, който не са го пипнали даже. We Demacians are Да, не пипнали са го. Даже е разрушен. Не, нашия не. Втория търет не е разрушен. Е, втория. Кога ще свърши тази гарга, бе? Как гарга, бе? Ами ти си още гаргата. Как съм гарга, бе? Ома гъна, сино ми е забил човек. Излизаш ми още със снимката на гаргата. Снимката? Да. stay on the path. А на мапа ли си виждам така? Аха. Добре. Иначе като дойдеш до мен, не се виждам като гарга, нали? Добре. То не гарга ми бухал или който? Stay alert. Сова. Да, това. И аз не мога да го определя какъв вид е. Сеен род. Тимото ми е много. Бой! 1-0 ли е тимото? Да. Тук е Димиджа. Той то се нищо не ми би. Аз имам 321, 258 Demacia армор. heroes. Сега ще купя още айтеми за армор. Има и малко и медик. Има двама, които са след медик. Кои са? Блицкранк Val's и stealing Физер. all the glory again. Меджик Я ли убиваме си? ли тъс на тереда? Не. Чакай. Бучи. Добре, не идват. Е, добре, Той да не види нищо. Видяхте ли колко малко ми да, наби? ще скачаме ли там? Не, да. Аре, ще се Мале, те да едва ми свали кръв. О, добре, добре. Той нищо не ми заби, то стъпия търет. Да, бе, да, често. Дал. Или това ще ги бием ли? Изпали си ли? Идвам. Аз се спална. Това трябва да напалниш. О, добре, тъс направи дабъл. Найс. Гъджи. Сега ние за армор да си взема. Имам копчика, е. Аз съм 3-5. Гъджо. Опет ли? Да. С сирилята много кей с такива. Като са на малко варма кил. Айде. Пак има кил. Знаеш ли какво гледах? Какво? Казик сапа. Този? Да. Този сап. There's always a Ага. Ето кому убия. От нашата имаш казик сапа. И победих ли? Не. Той, Знае. Той ще чека на дигата. той беше 0-12 или 16, там някъде беше. О, мага, видя ли го как лети той, бе? Тимото ли да, бе? Да, бе, аз стига Buy якото. me some time. Даде го има на клип. Той супер тима, много як стим. Остико, аре стой тук, че да ги прибиваме тия. Първи е дошъл.
You have slain Ние убихме докато Ето ще е втория. Къде го втори? Трети, четвърти има също. Тофли Къде са? Бояре. Къде са? Ето къде. What do you see? Къде го къде. Али! Ой! Взима на писка така. Сори. Добре. Тут направо. Той сам се трова. Гати. Релята. Бягай си хубаво. Стягаме. Тимото ще взима. ally has been slain. Давай, Тимо, давай. Викам за теб ти. Но Барчева, пък аз викам за него. Как можах да се прецакам така? Имам 317 армор. Аз имам 306 демидж. О, аз 184. Тон, тон, тон. Аз взимам един ласт виспър, после си взимам ям чоколад, нищо. Аз съм 3616. 3616. Showing off. Аз съм 14-10. Само 14, ето се имаш от мене. Да спасишка, знаеш колко бива? Колко? 1000 и колко на миньон. О, мага. На дракона колко ще си бие спася? Дракон ли ще правим? Аз ще го направя само да. Ние не дие. I live. И кога са спални? Ти има 3 дракона. Кога са спални? Зони. А, 3 дракона ли? Да. И пак не могат да напредят. You have slain an enemy. Бързо идвай на бота. Той идва и на топа да убием то све. Ама на бота има по-голям проблем. Queen с Guardian Sometimes Angel. I swear that bird is just showing up. Бързо. Да, трябва да я видим. A bird's eye view is the best. Чак, Guardian Angel ли има вече? Да, е. Бак, чакам, чакай. Айде да убим. Чакай. Гледаш ли сам вкъщи? Там път. О, мага, се убих соло. Абе да, ако я убиш, право ти казвам. Не те да. Бях. Аз идвам. Аз ще убия направо. Тя си мисли, че този Guardian Angel ще я спаси. Да ме убие. Никога. Никога. Да се прецака! Когато аз съм тук, всичко става. Гледам сам вкъщи, човек, този ми разбиха главата. I live behind a Чоко, стига се смява, снимам клип все пак. Сега си взема един Guardian Angel и full build. Your team has Да, destroyed a трахен turret. джант на Варда. need a mouse. И релята ни 18 лева. Да, бе. Давай, виж айтемите. Good job. Good job. Look От out. тяхната Мене на... гъджо няма ли 17 10? Ох, тя е 14-5. Тек, от тяхната най-висок левел е 16. Аз съм Виза! Мидъл им е 14 левел. What do you see up there? Аз само мога да скупя един Guardian Angel. Да прави аз безсмъртен. Да, аз съм 16. Аре, какво съм добър ще убия.
Ловим. Аби ловим. Не бим. Ей, ти името на обича, брат. Написа КК. И дами и господа, това беше от нас. Ако някой иска да снима с нас на Лига, играем в Fail West, в Fail Nordic Antis. Никнеймовете ни ще сте долу в описанието. Да. Абонирайте се, дайте лайк, коментирайте и да, довиждане. Кажи чао. Чао.